Представете си огромна държава, в която милиони хора живеят спокойно, ходят на работа, изпращат децата си на училище и вярват, че са в безопасност. Но някъде сред тях се движи човек, който години наред крие една ужасяваща тайна. Той не прилича на престъпник. Не прилича на чудовище. Не носи маска. Не живее в изоставена къща. Той е семеен мъж. Има жена. Има деца. Работи като учител. Поздравява съседите си. Усмихва се на хората. И точно за това никой не подозира кой е всъщност. Това е историята на Андрей Чикатило, човекът, който по-късно ще стане известен като ростовския касапин. Андрей Романович Чикатило е роден на 16 октомври 1936 година в малко украинско село. Това е време на бедност, глад и политически репресии. Семейството му живее трудно. Храната често не достига. Много семейства в района гладуват. По-късно майка му разказва история, която ще остане в съзнанието му цял живот. Според нея по-големият му брат бил отвлечен и убит по време на глада. Дали това е било истина или семейна легенда, никой не знае със сигурност. Но малкият Андрей расте с мисълта, че светът е жестоко място. После идва войната. Баща му е мобилизиран. Попада в германски плен. След края на войната това носи огромен срам върху семейството. В Съветския съюз пленниците често били гледани с подозрение. Малкият Андрей става обект на подигравки. В училище той е тих. Затворен. Несигурен. Не е сред популярните деца. Често стои сам. Някои съученици го описват като странен. Други просто не му обръщат внимание. Но Андрей има едно качество. Той е интелигентен. Учи добре. Обича книгите. Обича да чете. Мечтае някой ден да стане важен човек. Външно изглежда обикновено момче. Но вътрешно носи огромно чувство на гняв и унижение. Животът на възрастен. С годините Андрей завършва образование. Започва работа. Жени се. Създава семейство. Има син и дъщеря. На пръв поглед животът му изглежда напълно нормален. Съседите не виждат нищо необичайно. Колегите също. Той е просто още един човек сред милионите жители на СССР. Но зад затворените врати се случва нещо различно. Според психолози през годините той развива все по-мрачни фантазии. Фантазии, които постепенно започват да доминират живота му. В края на 70-те години започват престъпленията, които по-късно ще шокират целия свят. Първоначално никой не разбира какво се случва. Изчезват хора. След време изчезват още. После още. Разследващите не виждат връзката между случаите. Съветската милиция работи по всяко изчезване по-отделно. Липсват модерни технологии. Липсват компютри. Липсва ДНК анализът, който днес изглежда нещо нормално. Това дава огромно предимство на престъпника. Страхът обхваща Ростов. С годините броят на жертвите расте. Слуховете започват да се разпространяват. Родителите се страхуват за децата си. Хората избягват определени места. Особено вечер. Но властите не искат да признаят публично какво става. В онези години идеята за сериен убиец е почти немислима за съветската система. Затова информацията се пази в тайна. Обществото знае много малко. Най-голямото разследване в СССР. Постепенно случаят прераства в едно от най-мащабните разследвания в историята на Съветския съюз. Проверени са десетки хиляди хора. Разпитани са хиляди свидетели. Събрани са огромни количества информация. Но убиецът продължава да се изплъзва. Изглежда сякаш е невидим. Където и да погледне полицията, той вече е изчезнал. Фаталната грешка. В един момент следователите арестуват друг човек. Убедени са, че са намерили виновника. Процесът приключва. Присъдата е изпълнена. Но след това престъпленията продължават. Това е моментът, в който разследващите осъзнават, че са допуснали огромна грешка. Истинският извършител все още е на свобода. Ловът започва отново. След тази грешка властите влагат още повече ресурси. Специални екипи наблюдават гари. Автобусни спирки. Паркове. Гори. Места, където престъпникът може да се появи. Месеци наред не се случва нищо. После идва пробивът. Човекът с очилата. Един ден вниманието на следователите е привлечено от обикновен мъж. Той не изглежда опасен. Носи очила. Изглежда уморен. Изглежда като счетоводител или учител. Но поведението му буди съмнения. Започват наблюдение. Следят движенията му. Събират информация. Този човек е Андрей Чикатило. Арестът. През 1990 година той е задържан. В началото отрича всичко. После започват разпитите. Следователите внимателно сравняват факти. Дати. Свидетелски показания. Маршрути.
И постепенно картината започва да се подрежда. Накрая Чикатило започва да признава. Това, което разказва, шокира дори най-опитните разследващи. Процесът на века. Когато започва съдебният процес, цяла Русия следи случая. Залата е препълнена. Журналисти идват от различни държави. Роднините на жертвите искат отговори. По време на процеса поведението на Чикатило често е странно. Понякога крещи. Понякога се смее. Понякога изглежда напълно безразличен. Много психиатри се опитват да обяснят как е възможно един привидно обикновен човек да води двоен живот толкова дълго. Последните дни. След края на процеса присъдата е ясна. Съдът го признава за виновен. Той е изпратен в затвор с най-висока степен на сигурност. Последните му дни преминават в изолация. Човекът, който години наред е успявал да избягва закона, вече няма къде да избяга. На 14 февруари 1994 година присъдата е изпълнена. Историята на Андрей Чикатило приключва. Но страхът, който е оставил след себе си, остава в паметта на милиони хора. Понякога най-страшните чудовища не се крият в тъмни гори или изоставени къщи. Понякога те живеят сред нас, ходят на работа, поздравяват съседите си и изглеждат напълно нормални. Историята на Андрей Чикатило е мрачно напомняне, че злото не винаги има лице, което можем да разпознаем. Ако тази история ви е била интересна, абонирайте се за канала. Тук ще откриете още истински истории, които звучат като филм на ужасите.